Чомп има трохини обектива. В момента сме пред Технополис, приятели. Избувен си, кой ще си купим днеска? Дрон и камера. И това е дроните, кой ще взема? Ето, моля. Сега след това кадра вече ще стисна с камерата. В момента сме пред Технополис, приятели. Избувенците, кой ще си купим днеска? Ми не знам нищо. Дрон и камера. И това е дроните, кой ще взема? Ще вземи камера, сигурно ще вземе ета. А, вовче, много се дигнахме вече. Мале... Сега след два кадра вече ще сме с камерата. Да. Не знам кой да вземе, но сега ще изберем. Купихме дрон, приятели. Купихме дрон, видеокарта. И... Не бе, как видео карта бе? SSD карта, карта по момента. Не знам, не говорим прости. Не знам, аз се отшай вече. Сега останалите неща, които ни трябва да завършим нашият инфлуенсърски пак. Е 360 камера и GoPro. А, не. Вижте, честно, това е разликата, казано, да, огромната разлика е, че това ви е със сменяван обектив. Докато тук няма как да сменявате, да. Но тук цяло за какво ние да сменяме? Еми, се значи слагаш примерно за по-голям зум, да е по-чист. И то трябва ли? Да. Дали? Този по принцип ви покрива близко до средно разстояние. Нали, в последствие, примерно, ако решите, освен за влогове, да го използвате някъде нещо. Направихме свои избори за камера. Ево, малкият патриот. Влиза в отбора. Това е Генчо камерата. Маля, сега пък пръстите пък барах кучето. Йо! Буквално докато си сидях, докато си тренирах. Тренирам сега, тренирам си. И ми хрумва, че вънка е супер яко времето, защото не си купа дрон. Идва по пътя Жаклин. И докато си купувам дрон, тя вика, по-хубава камера. Викам, да, вземи двете. И сега така остана, че вземи и двете. Да, но аз съм само за камерата, не за дрона. Да, ама вече имам и двете. Дрона не е още, трябваше по-нататък. Сега зимата, какво ще имаме? Супер много неща. Ще го пускам горе, примерно какво ми помпорва ските. Примерно караш ски и отгоре дрона. Знаеш какви кадри си направиш на риба, бе? Да, ме, ако не ти дадат. И как няма ти дадат? Ама стигаме се мали толкова. Тото дрон е 248 грама. Добре, такова не мога ли да си? Взехме си DJI Mini 3, което означава, че може да се го карам без такова. Нямам и търпение, затова директно сядам и го отварям. Ето така идва. Няма да правя ревю кадри този път, защото имам много голямо нетърпение да го отворя, нямам нож, се сетих. Как да го късам, бе, човек? А, то си има специално такова май. Бобче, дай нещо с химикал, ще го отварям. Нямам търпение да го дигна, да го видим, човек. По-обстойно ще ви говоря за него, след като го дигна веднъж, защото много искам да го дигна, просто искам да видя какво ще стане. Вали, като малко и тен съм. Бобче, не мога го дигна, бе. Кутията вече е празна. Добре, ти бе какво ли има? Да бе, посреща на DJI. Е, това много хубаво е, си го сваля така и ще колко трудно. Дрончето, я да го имам, къде ми е дрончето, къде ми е дрончето. Дистанционното много държахме и си гледахме специално да е с това с екрана. Ще 10 пъти по-ялко и после мога да си го ползвам за други дрончета. Аз гледах едно ревю на Друмев. Той май си беше взел такъв, обаче май про версията, не знам, не съм сигурен. Ето го самия дрон, човек. Мале, бати кефа да го анбоксваш. Бубче, а те са му сложени вече даже в крилата. Пери. Ето го. Ето го, пери. Charge to active the intelligence flight battery before using the first time. Нищо няма да чарджвам, човек, директно го пускам. Бе, добре ли си, бе? Ето го. Напред има такова за камерката. Знаеш ли с този дрон може да снимаш такова? Може да снимаш рилове, защото самата камера може да стане вертикално и хоризонтално. Ето го дрончето. Ще да стане така пред вас да го видите, дами и господа. Какво е още? Идва с две допълнителни батерии, което е много яко. И допълнително перки. Така. Някакво ви го показвам сега. Защото всички сме така за дрон кадрите, разбира се. Ако това видео започва с дрон кадри, значи съм се правил добре. За това какво ще го пробирам това. Я да видим сега дистанционалното.
Мале, то пак е таблета, че. Взел съм някакви копчета. Нямам никаква идея какво правят тези копчета. Браво. Само искам първо да пиша, така знам, че това е за снимане и това е за рекордване. Спира ми сега кадъра да сваля DJI приложението и ще се включим вече, когато сме готови да пуснем дрона. Приложението на DJI, как мислиш ли ти този дрон? Абе, не може ли? Приятели. А, това е Жаклина. Гледайте. Жилото няма нова батерия. Ай, бързо. Има 17% батерия, така че го пуснем за... Я знам. Една минута. Една минута точно, да не стане фал. Сега ще видим. Ай, дядо. Няма. Йорго, ти не дай, защото трябва дрон го изяде. Но преди да преминем към първият ни полет с дрона, ще ви помоля да харесате това видео и да се абонирате, защото много от вас гледате видеята без да се абонирали. Така ни помагате изключително много, благодаря ви. Давай ти имам, покажи ме. На хвърта и ембоку. Оле! Отна кутията, момче! Това ще ни последните кадри от телефона, защото си купихме и... Камера! Камерата е Sony ZV-E10. ZV-Mi-E? Да. Нека отворим и да видим какво ни очаква вътре. Давай, пупче, давай, нямам търпение. Нещо си направил тук. Не съм тук, пупче, давай нагоре. Ето е камерата. Еми, значи, приятели, ние много не разбираме от камери. Какво прави камерката? Снима 4K, идеално е за влогове. За снимки също. За снимки също, да. За всичко. Даже може да се смени обектива, да си го смените с различни, което е... По-хубаво, защото... Защото другата камера, като гледахме. Да, гледахме една друга камера, пък разликата в тях беше 100 лева, мисля, че пък на една не можеш да сменяш обективите. Да. Пък тук можеш да си вземеш някакъв обектив и да снимаш много по-професионално. Даже аз писах с... Писах си с него и той ми препоръча 2-3 обектива, които са брутални, брутални, които може би ще ги взема в бъдеще и ще станат още по-готини видеята, така че вече дигаме видеята на next level. Нямаме си микрофонче. Да, я мисля, какво ни ще е хейт мезо на опашка на котка. Паряко е, нека пусни камерата и обърни към хората, нека да се видят те как снимаме в момента. Да, и тя камерката, тук си имаме малко телевизорчи. Да, има капачи отпред за обектива, обаче Жаклина кой знак я го е забрала вече. Ето се. Чомпи има трохини обектива. И ето така, като снимате, като снимате напред, си гледате с... Ето, приятели, в момента снимаме с камерата и гледаме към вас. Това ни беше старата камера, сега това вече ни е новата камера. И после обръщаме така. Кажи ни тази за мен, да. Хоп! Ай, Гелса, честито, вече имаш нова камера, ново работно място. Снимай, Гелса! Да. Сега ще ви покажем малко снимки и кадри от камерата. Ами, значи, какво да ви разкажеш за камера, за дами и господа? Аз много... Не сме ги разучили още, ама то в... Просто забравих, нали, повече неща, които трябваше да ви кажа. Къде си тия пакетчета? Защото знам някои неща за камерата, обаче не искам, нали, да говоря по-ни прости. Това е гаранцията, бъде, трябва да се пази. Това с времето ще си я разберем. Да, тук ни дадат някакви прости. Scan man, всичките документи, които много ясно, че знаете какво. Да, с тях те върват. Всяка една покупка. Това беше даже заедно с камерката, това да. Беше сигурно въртлежда. Знам, че тази камера се прави много по-добре на тъмни условия. Прямо камерата, която сте видяли, че в Нопре ще се чудихме. Тази се снима по-хубаво, защото има, нали, обектив, очевидно. Обектива може да зумва, мисля, че колко милиметра беше? От 16 мм до 50 мм. А не, глупости го бъде, той си пише. Да, точно така е. Точно така, да, от 16. Бе, никак, че е било от 16 до 50, ако някой разбира. Да, ако някой разбира повече да каже. Камерата си няма 4K, ще бъде идеална. Взехме на нея SD карта за 256 GB. Нека ви покажем камерата как действа в реални условия. Ай, бълче, няма да имам камера за покажем. Снимаме ли, бе? Аз си ни офишал първи кадри. А, не знам дали снимам. Снимаш, аз виждам червената точка. Верно ли? Това сни първите кадри с камерата, не знам дали се чуваме, малко ще викам, после няма да викам, за мога да разбера дали. Да мога да разберем кое аудиото е правилно. Чакай, искам да се обърна към мене. Стой. Боле, чекай да не стане. Оле! Ама много трябва да настроим да не е толкова отблизо. Ами ще си на портрет модул, окей, стой малко прекалено близко към хората, ма. Няма значение. Пускаме дрона. Чакай да го апдейт. Чакаме някакъв апдейт, Жаклина тук обръща камерата. Сега ще им искам да литне. Искам да литне. Айде стига. Сега, приятели, как сега да ме пречи. Вижте, камерата има функции за снимка, кацака на камера. За видео,
и за slow motion. Slow motion е супер стабилен човек. Брутално е. Сега ще покажем една снимка. Сега сега снимем една така джакши. И сега ще направим едно видео на камерата. Макар че вие ще видите останалите сегменти от видеото как са с камерата. Но да. Йоко ли? Да, Юро, как е де? Виж как размазва. Защото сега в момента е на автомод и де-факто то си избира кое е най-правилно от ситуацията. Защото сега примерно, ако снимаме само на портрет в момента... Ето виж сега като е на портрет, малко ще замажи отзад и ще фокусира Жаклин и ще е супер детайлно. Гледай ти обектива. А когато примерно снимам нещо друго... Е сега примерно ако снимам сега пак хваща гелста и баклайта ми, бекграунд лайта се увеличава. И примерно във всяка различна ситуация снима различно. Е, сега в момента като не паща никакъв обект пред обектива, не замазва нищо. Ако го зумнем към Йорго, може да го видим как се опитва да изде дървата, които с гелста прибрахме. Приятели, сега вече съм 2-3 дни вече така поразличил дрончето, малко съм летял, кадри мадри. Веднъж даже ми засече дистанционното и стане на антибул морко ситуация. Приятели, сега стана много страшно, няма батерия. И на return home. Няма губи. И би трябвало да се ретърне. Аз не го чувам. Е, сега ще ви разкажем за нея. Сега, нека да ви покажем малко по-подробно нещата върху дрона. Виждали ли се нещо изобщо, бубче? Не. Ние до сега фърчахме с гелста и няма много батерия, обаче пак ще ви покажем. Сега научил съм малко някои неща. Излитаме, приятели. Виждали ли се? То ти се виждаш. А, да, ето е така. Така, това е сега гордо. Сега не дейте много гледайте къде съм около нас. И сега ще ви покажа нещата, които научих така за 1-2 дни пилотиране. Вижте в момента как се изкачваме. Буквално дрончето е брутално и да стри батерийки, което е много голям плюс, защото след това тук отгоре ми е батерията, в момента имам 40% батерия. И когато падне до към 10-15%, дрона може сам да се прибере, което е супер готен, защото примерно първият ден, като го пуснах, вие сте видяли от кадрите, беше някъде тук изхвърляне така дрончето. Няма батерия, на return home. Добре, че беше това автоприбирането, нали, home point-а и се върна директно при мен. Така сега ще ви покажа едни много готини кадри, които успях да снимам, така че Ванко от бъдещето монтира ги на монтаж. Супер много, супер яки функции. Сега даже пред вас ще направим една от функциите. С левия джойстик, нали, качва се нагоре, падаш надолу. Аз не съм сега тук ревю канал, нали, професионален да ви обяснявам всяка една функция. Просто може да чекнете в интернет. Напишете GoPro. Чайте, аз гелсти говорим за GoPro, да вземе. Напишете DJI Mini 3 и ще ви излезне абсолютно всичко от доза дрона. Така, сега. Много готина функция, която открих днеска е, че нали вместо ти сам да ги правиш меню от тия неща, ето вижте в момента сега сам ги правя, нали, сам качвам го нагоре, свалям го надолу и някакви етики работи, има в самите менюта, т.е. снима в момента на 4K, цъкаш в видеото и има quick shots. В тия quick shots може да има, ето както виждаш тук, дрон кадри, цъкате и както излетал дрон, вуф. Аз съм ви ги оставил, така че видите горе долу всеко какво прави. С съркала. С съркала е много яко, че снимате лупинг, примерно на избран от вас обект. Като аз примерно избрах къщата и стана много яко. Освен това, с самия съркал може да траквате и човек, примерно, както стана с Жаки, Жаклина. Стигаме ви кай Жаклина. Е, сега в момента, нали, както ви показвам. Да. Гледайте го, приятели, бръмка с дрончето.
Интересно, много е забавно, буквално само с това си играя сега. Ставам сутринта в 8-9 и бръмкам. Трябва да стана обаче малко по-рано, примерно към 6 да фана един изгрев. Друго, което е интересно за дистанционното, брат, това дистанционно е 10-10. Може, не знам дали го имаме в обикновено дистанционно, ама това дистанционно има и допълнителни бутончета отзад, които си ги програмирате да правите, да правят каквото им кажете. Сега, примерно, в моето дистанционно съм се направил, като цъкна десния заден бутон. Ми обръща камерата и кадъра на Instagram Reels. Това е също и функцията на дрона, че има камерата му се завърта и на Instagram Reels и на нормално, нали, 4K, което си е за YouTube. Другата ми функция, чакай сега го върнем. Другата ми функция, която е в само дистанционно е, като цъкна задния бутон, дропва ми камерата на 90 градуса надолу и си гледаш примерно надолу и после си ти дропва и пак се оправя. Става брутално, брутални кадри стават, така че очаквайте много нови, много готини видеа. Нали сега примерно аз съм още неопитен пилот, аз съм на 3-4 дни пилотаж. Пилот? Да, но буквално дрончето е толкова лесно и супер елементарно използваемо, че няма никакъв проблем. Ето вижте сега примерно сега в момента глупа сигнал, защото съм бая далеч, в момента съм на 400 метра от мен. И когато нямаш достатъчно сигнал с дистанционното, когато има weak сигнал, и сега първо да кажем, че се притеснявам, не мога да го върна, не мога да го прибира, то си има home point там, откъдето е излетял. Цъкам си return home. Ето. И сега в момента как си го нагласили? Аз съм си го нагласил, когато цъкна return home, тук се издига на 100 метра височина, за да може да не се блъсне, ако има някакви, примерно, съпрепятстващи кабели или дървета, зависи къде се намирате. 5 минути говориш вече. Така ли, цъкна съм си го return home. И дрона автоматично се издига на 100 метра или на колкото си го направите. Намира се точката, която е право към Return Home и се прибира сам. Това е по-интересните неща за дрона. Ще имам много яки дрон кадри. Ето вижте в момента от Return Home, вижте какви яки кадри има. Чакай, че не фокусира. Ето, той се чува. То да не ми касни на главата, че идва към мен. Сега примерно не чакам толкова много време, докато се свалят, цъкам Cancel. Дрон е изключително готин, има сензори отдолу, не знам дали ме чувате вече много, защото много бръмка. Като сложиш ръката отдолу и излита нагоре, защото има долен сензор, който не ми позволява да го удара в нещо, което е много яко. Приземяването става по следен начин, като задържите това надолу. Лендинг. Так, и се прибира при батко и много очаквайте много готини кадри с дрона. Това беше от нашата готина ревю, приятели, на новите ни тек. Джаджи за канала ни. Текли? Да, това се нарича Тек Джаджи. Кой теч? Супер яки влогове и клипове ви очакват, дами и господа. Вече в други държави като ходим, на морето като ходим, на ски като ходим, ще снимаме кадри с дрона, ще снимаме брутални влогчета, рилчета, снимки за Инстаграм, всичко. И не само в Инстаграм, и в ТикТок, на всякъде. Да, заедно и с ето това бепче, дами и господа. Ние бяхме Ромади Жаклинчето и за поредна седмица ви очакваме с коментар под нашето видео дали ви е харесало и дали да продължаваме в същия дух, защото тези видеа ще стават все по-готини и по-готини благодарение на... А ти не снимаш? Това е снимка? Да бе, снимам ги още. Благодарение на нашата инвестиция в тях. Така че да, обичаме ви и до следващия път. Айде, сега вече спираме с този телефон, само с камера.